Виктор, Бени и Андрей. Съвременни авантюристи, душите им жадни за непознатото, те копнееха за прегръдката на дивото, избраха Сибир. Земя на сняг и тайни, въздухът хапещ студ, дъхът им облаци от скреж, тяхната мисия – да оцелеят, да изпитат своята смелост срещу най-свирепия хищник. Сибирската кафява мечка, гората лабиринт от бяло, сенки танцуваха под дърветата. Тишината се нарушаваше само от хрущенето на снега. Всяка стъпка хазарт. Опасност дебнеше зад всеки заледен клон. Дните се сливаха с нощите. Студът безмилостен. Те проследяваха плячката си. Огромни следи от лапи в снега. Сурово предупреждение. Мечките бяха наблизо. Въздухът стана тежък. Обтегнат от очакване. Нисък рев отекна през дърветата. Адреналинът нахлу. Ловът започна. Намериха ги на една поляна. Майка и нейното малко. Майката планина от мускули и козина. Очите й горящи въглени. Защитническа. Безстрашна. Земята се разтресе. Майката атакува. Размазване от зъби и ногти. Виктор, стратегът, извика: "Разсейвайте! Създайте пространство!" Бени, пъргав и бърз, се стрелна напред. Той привлече гнева на мечката. Опасен танц. Той се изплъзваше и виеше. Въздухът пращеше от замахването на ногти. Андрей, силният, стоеше твърдо. Той чакаше своя момент. Погледът му заключен върху наградата, малкото, стратегическа слабост. Андрей се хвърли към малкото, калкулиран риск. Той го грабна. Майката изрева. Нейната ярост ужасяваща. Но фокусът й се измести от нападатели към защитник. Виктор се възползва от момента. Сигнална ракета изстреля. Ослепителна светкавица. Майката се поколеба, объркана, дезориентирана. Това беше техният шанс. Те се оттеглиха, бавно, предпазливо, без да обръщат гръб. Майката наблюдаваше, победена, но не сломена. Те бяха оцелели. Бяха се изправили срещу сибирския гигант. И излязоха победители.